Твой ден продължава след рекламите. Време за малко по-различна тема. Развитието по случая Семерджиев, Софийската районна прокуратура предаде на съд бившия полицейски служител Симона Радева за лично укривателство на Георги Семерджиев. Помните този случай, при който пияният, другиран Семерджиев на практика уби две млади жени пред столичен хотел. Съдът му даде 20 години, но две години по-късно разбираме, че и неговата помощница е обвинена. При мен в студиото в момента е адвокат Силвия Петкова. Имаме и варба във връзка с Владимир Тодоров, Българска асоциация на пострадалите при катастрофи. С тях ще си говорим какво точно казва прокуратурата с това обвинение и всъщност на къде отива делото. Госпожо Петкова, здравейте, благодаря, че приехте поканата. Здравейте. Разкажете ни първо вие за какво е обвинена Симона Радева точно. Обвинението е за това, че в нощта на пътно-транспортното произшествие, за което Георги Семерджиев е предаден на съд и за момента има осъдителна присъда, която, доколкото си спомням, не е влязла в сила. За това, че в деня на вечерта на тази катастрофа тя му е помогнала да се укрие в дома си, като му е предоставила метална тръба, с която да се изкачи през прозорец. От това, което има като публична информация по случая, са дадени от нея обяснения, в които тя твърди, че действително му е осигурила такава метална тръба, с която да се изкачи до дома си, но не е знаела, че е извършил престъпление. Сега, това звучи малко странно. Ако не си извършил престъпление, що ще те пускам да се качваш по метална тръба към дома ми? Наказателното право не може да се предполага, че някой знае нещо или че го е предполагал. Или да предполага по каква причина някой би могъл да има нужда да се изкачи с метална тръба до дома си. В крайна сметка, знанието за това, че той е извършил престъпление, е въпрос на доказване от страна на прокуратурата. Т.е. прокуратурата трябва да докаже, освен че му е помогнала и че е знаела, че той е извършил престъпление и иска да се укрие. Господин Тодоров, здравейте, чувате ли ме и вие? Здравейте, да, чуваме. Удовлетворяващо ли е за вас и вашата организация подобен развой на събитията? 20 години затвор за господин Семерджиев, повдигнато обвинение за Симона Радева. Нека да кажем, че Семерджиев беше обвинен, имаше 5 обвинения повдигнати. Шофиран с превишена скорост, употреба на наркотици, с менени номера, без книжка. Той през цялото време лансираше едни безумни теории, че видите ли, бил дал колата на някой да я кара да прави тест-драйв. Чакаха се няколко заседания тези свидетели да се появат. След това твърдеше, че той се е возил на задна седалка. Но категорично беше доказано с ДНК експертизи, че по ербега и по волана има негови следи и че ако имало човек на задна седалка, той не бил оцелян. Така че тази присъда от 20 години дава някаква справедливост. Разбира се, тя не може да върне моите момичета, но мисля, че и още по-добра новина наистина за тази съпричастност на бившата полицайка, която ще видим как ще се развие делото, но излезаха и друга публична информация, че те са били в близки отношения, засичане са многократно, във Фейсбук има техни общи снимки. Знаем, че полицаите трябва много внимателно да копират кръга от хора, с които общуват, те наречената хигиена на контактите. Не е допустимо с такъв криминално проявен, такова криминално проявено лице, полицай да е в близки отношения. Добре, много ви благодаря. Господин Тодоров, адвокат Петкова, към вас колко трудно се доказва такъв тип престъпление? Тук, що ми казахте, прокуратурата трябва да докаже, че тя е знала, че той е извършил престъпление. Как става това обаче? Как се доказва знание или незнание?
Така, за съжаление, в българската правна система, в повечето случаи, т.е. в българската съдебна система, в повечето случаи, така, вината се презюмира. Това не би трябвало да е така, защото има действаща презумпция за невиновност. Много рядко аз в практиката си съм виждала реално доказване на субективната страна, т.е. на знанието. Така че, откровено казвам, не очаквам в този случай да има особени проблеми с доказването от страна на прокуратурата, въпреки че ако трябва да гледаме от гледна точка на правото, то те трябва да го докажат било чрез свидетелски показания, било чрез записи от камери, да речем, че примерно тя е била в този момент на место происшествието или примерно засечени са двамата в района на место происшествието. Въобще с всички възможни доказателствени средства може да се докаже това знание. Точно нарушаването, не знам дали думата е нарушаване на презумпцията за невиновност ли е причината постоянно да падат, да България да бъде осъждана в Страсбург и с европейските съдилища да падат на окончателни присъди по този начин, въпреки че сега колкото и да се опитаме да искаме да оставим съда да реши, тук като че ли за обществото е ясно. Да направим едно уточнение, че съда в Страсбург не е четвърта инстанция на българските съдилища. Съда в Страсбург единствено преглежда дали има извършени нарушения по конвенцията от страна на националните инстанции. Тоест няма как българска присъда да падне въз основа на решение на съда в Страсбург. Така или иначе, когато съда в Страсбург установява нарушение, то твърде често, когато говорим за нарушаването на правото на справедлив процес, имаме проблем с нарушаването на презумпцията за невиновност. Този тип дела, особено за погубени животи по време на шофиране в нетрезво състояние, след употребата на наркотици, станаха доста шумни последните години, особено след смъртта на Милен Цветков, след случая Семерджиев. Доста, като че ли заради публичната известност на тези два случая, те минаха доста бързо. За година и половина, примерно, има осъждания. В същото време, много пъти говорим с ваши колеги, които казват, че този тип дела се влачат с години, много трудно се доказват. Трябва ли да се направи някаква промяна в нормативната уредба, въобще в наказателния кодекс, нещо, което да позволи на разследващите, на прокуратурата и на съда да действат малко по-бързо и при раздаването на справедливост, ако такава се налага, разбира се. Проблемът не е нито в наказателния кодекс, нито в наказателно-процесуалния кодекс. Конкретно в престъпленията, свързани с пътно-транспортни происшествия, особено след употреба на алкохол и наркотични вещества, проблема е в липсата на експерти. Проблемът е в липсата на експерти с автотехническа експертиза, проблемът е в липсата на експерти с специалност химия и токсикология. Тоест, това, което би следвало да се направи, според мен, от страна на държавата, е да се стимулират повече експерти, които да работят към съдилищата. И това е един от начините по-бързо да може съдилищата да стигат до справедливост. Защото практически без съдебната автотехническа експертиза и без съдебната токсикохимична експертиза, съдът не може да реши този тип дела. Накрая, с някои изречения. Как се спира такъв тип престъпления? С високи, тежки наказания или с неизбежността на наказанията? Казвала съм го и преди, няма да спра да го повтарям. С неизбежността на наказанието, с правилно, методично и ефективно разследване, така че когато обвинението с доказателствата бъде представено пред съда, той да няма никакво съмнение, че престъплението е доказано, за да наложи наказание, което да бъде ефективно изпълнено. В същото време обаче нашия български законотворец май през последните години се плъзга по другата плоскост. Тежки, огромни наказания. Сега в момента имаме, не съм сигурен, падна ли това да могат да ти вземат автомобила, ако те хванат да караш пил на пътя. Такъв тип, как да кажа, прекомерни наказания, не са размерни спрямо престъплението, което си извършил, не създава ли точно обратната обществена енергия? Точно така е. Това е така наречения законодателен популизъм. Този законодателен популизъм е изключително вреден и той не цели действително на превенция на този тип престъпления. Той цели единствено и само успокояване на общественото мнение временно, чето законодателя върши нещо, вдига наказанията и нали, при следващо такова престъпление този човек ще бъде наказан с най-тежкото възможно наказание по възможност до животен затвор без замяна, защото смъртното наказание отдавна е забранено в България. Но в крайна сметка това няма абсолютно никаква превантивна функция.
Всъщност, дори доколкото си спомням, последните данни, които четох, имаме леко намаляване на такъв тип случаи, хванати на пътя шофьори с алкохол и наркотици след приемането на тези рестриктивни закони. Една година след това нещата са по абсолютно същия начин. Няма особена промяна на числата. Самата статистика, ако се загледаме в последните 10 години, и говоря за официалната статистика на Националния статистически институт, а не за каква да е статистика, всъщност има трайно намаляване на пътно-транспортните произшествия, като в един момент, когато беше премахната възможността да се налага наказание без лишаване от свобода на шофиралите след употреба на алкохол и наркотици, започна да се наблюдава повишаване на броя на пътно-транспортните произшествия. Как бихме могли да го обясним това? Наказанието без лишаване от свобода, а именно пробацията, по доста сериозен начин ангажира осъденото лице. Той трябва да ходи два пъти в седмицата или веднъж в седмицата определено време да се подписва при пробационен служител. Може да има и други, редица други пробационни мерки, включително включване в програми за обществено въздействие, доколкото има такива. От друга страна, когато наложим условното лишаване от свобода, осъденият има задължение единствено и само да не извършва престъпление в определен изпитателен срок, под заплаха, че ако извърши престъпление, ще влезе в затвора. Кое е по-ефективното наказание в случая? Това, което ангажира осъдения по някакъв начин, а именно по-лекото пробация, или пък условното лишаване от свобода, което просто го поставя в заплаха, че ще влезе в затвора при определени условия? От вашия опит до момента, колко често се случва, имаме ситуацията по случая с Семерджиев, с Симона Радева в него, като метафора на българската полицейска система, правосъдна система. Опитвам се да разбера дали има достатъчно много случаи, в които едни хора живеят безнаказано, действат безнаказано през целия си живот и някой отвътре им помага. Знаете, че има такива обвинения в обществото много сериозно. От практиката няма как да кажа, защото ако е от практиката, то това означава, че тези хора ще да са отишли на съд, подобно на Симона Радева. Но ако стоят обвиненията в обществото, че това се случва, откровенно казано, аз не съм попадала на особено много случаи на предадени полицейски служители на съд, било за укривателство, било за каквато ще да е форма на подпомагане на криминално проявени лица, то това означава, че обществото и правосъдието ни имат проблем. Добре, много ви благодаря. Адвокат Силвия Петкова ни беше на гости. Говорихме си за развитието по случая Семерджиев. Разбрахте, Софийската районна прокуратура предава на съд бившия полицейски служител Симона Радева за лично укривателство на Георги Семерджиев. Следим как ще свърши тази ситуация, но за пореден път тази сутрин чуваме от експерт, който казва: проблемът с такъв тип дела е липсата на експерти. Липса на експерти, и сутринта си говорихме за това при разследването на тежки взривни ситуации. Надяваме се, че ще спрем се някога да коментираме такъв тип теми с липса на експерти, липса на техника и че въобще държавата ще си влезе в краката. Сега реклами, след това новини.